Здравейте всички, които ме гледате от YouTube. Аз съм Fire Coca-Cola Макни. И това е Survival Games епизод 1. Така. Мисля, че е по-добре. Сега ми звъня. Кокошчица. О, ядене. Ау. Не говори. Тихо. Так. Ау, добре. О, тая арена е малко шибана. Не чуй, тук има някакви постър... Виждам един. Фук, аромат! Не. Не, видях един, който е с Iron Man. Мисля го нападна в... Опа. Фук! Спринт! Майка ти, деба, това ме остави да скоча. То аз скочих в водата и той ме лови с въдица. Малко гадно. Мрил е педал. Деба то? Махна се. Така. Окей. Ама нали знаеш, че това само ще е само една игра? Не. Ако е само една игра, ще добре, една игра съм съгласен или една игра съм съгласен ли? Не. Клипчетата ще са къси. Защо ще само една игра? О. Защо ще дадат само една игра? Така. Добре. Колко човека останаха? Не ме пита. Или ти, като... да видя при вас и колко остава? Някой арена бяхте? Май 12. Само не се... Не 12. Абе, ти си умрял на арена 12, бе. Значи не е на тая арена, съм жив. Едно. Това трябва да търся всички игре. Арена 1. Арена 2. Арена 3. Трябва да скрема някъде. Арена 1. Арена 4. Арена 5. Някой ма удряте. Добре, само да не тебе ме обича. Арена 6. Арена 7. Арена 8. Арена 9. Арена 10. Арена 11. Арена 12. Арена 13. Ти си на арена 14. Останали са 4 противника. Фук. Брат, аз всички арени трябва да ги изречем, когато ти ми 14. Тя беше последна, нали? Да. Викаш така съвсем леки фейлове.
само да ви кажа, вчера между Терелинта стоя. И сега в момента абонирайте се и харесвайте клиповете. Колко човека сега има? Останалите 3 противника. Четири човека се останалите. И сега ви чита. Да, да, отивате. Да, шикс. Видях ги. 13 или да, Минчера. Ще имате дайносор, тайра нещо такова. Аз имам само 2 дървени меча. Така е, аргумента. И сега да ви питам. За втори път ви питам. Според вас, кой ми пита, ще бъде да ви. Всичкото време или с сатарен. Мегахра. 13 или наша който Минчера. Или наша приятел Пая, така. Добре. Видях една грамотевица много близко. Това е твоята грамотевица. Не! Ето го, виждам един. Трябва да се прикрия. Той има само въдица, май. Мама, само въдица, трябва да не ме забелязва. Ще го нападна в гръб. Къде изчезна? Ето го. Бъркал съм плеера за музика през сватба. Аз съм играл, само да ти кажа, това сервер има детмач. Ето, дали ще го убия? Аз го нападам, той с въдицата ме бие. Yes! Той не се победи, да не да. Ма той па нямаше никакви мечове. Браво! Поздравления! Музакра! Не печели. Ей, виждам още един. Остават 6 сатари, 13. Ода хора, който се печели. Това е време да се абонирайте. Фук, Iron Match! Фук! Победих ли? Мисля, че умря. И това беше всичко от нас. Чао!